В авторския музикално-театрален спектакъл «Танцът живот» Диана Дафова играе 7 роли с 3D изображения на личен аватар. Певицата влиза в 7 образа, а музикалните изпълнения са на 17 езика. Събитието в Хасково е посветено на Деня на народните будители 1 ноември. Изненадата, която сме подготвили тази година, е изключително интересно предизвикателство към публиката, бих го нарекла. Това е един авторски музикален спектакъл на певицата Диана Дафова. Диана Дафова е с успешна кариера в страната и чужбина. Тя е първият европейски изпълнител, официален гост на НАСА, а песента й «Аадия» излетя в космоса с совалката «Колумбия». Носител е и на множество престижни награди и отличия. Тя е продуцент, изпълнител, изключителен артист. Поканили сме тази година в залата на театър Димов на 30 октомври да представи своя авторски спектакъл. Надявам се, че публиката ще оцени едно такова наистина стойностно събитие, един стойностен проект. Началото на спектакъла в театъра ще бъде поставено в 19 часа. Входът е свободен.